с вратаря и капитан на Монтана Васил Симеонов след победата срещу Беласица 1-0. Победихте доста трудно след някои чудесни твои изяви, все по-близо до първа лига. Как е да спечелите в Петрич, където никой не е побеждавал през тази календарна година? Трудно, но и заслужено. Много себераздаване на отбора, щом се стигна до мой намеси, значи някъде сме допуснали пропуски. Това дано не се получава в мачовете, оставащи от края на сезона, но много ценни 3 точки, които така на 90% ни гарантират участие в първа лига до година. Колко е трудно точно да се играе тук, защото видяхме тим, който в момента излиза между другото и на първа позиция, честито за което така да се брани през по-голямата част от двубоя след този ранен гол още в 5-та минута. Възползвахме се от единствената им грешка в мача. Домакините не си изиграха мача перфектно, просто нямаха спортен шанс, за което ние може само единствено сме щастливи. Но изключително представен отбор на Беласица, но ние компенсирахме себераздаване. Това е най-важното. Ако не отговориш със себераздаване, дори да имаш много качествени футболисти, дори всичко на тренера да се получава чисто футболно с топката, няма как да постигнеш добър резултат. Чувствате ли се вече като отбор, който е изключително близо до елита? Да, разбира се, за лекавата, за това си говорим. Всички искаме тази цел, не се отпускаме. Напротив, всеки матч е финал за нас. Добре, благодарност и успех! Благодаря и на вас.